хора почнахме да караме тази морда. Ще да се качим под това вече. Тук е малко опасно. Ами днеска ще се опитаме да кантариме. Тук е облачно. Валеше дъжд допреди малко. Караме и тук. Гледаме се. Никой. Ще покараме. Тук е вся. Ейте. Качаме се и тук. Почваме да караме. Тук нашия център. Леле, щях да се ударя. Майко. Буквално щях да се ударя на така трава. На знака. Леле, как щях да се убия. Така. Каних едни момчета да карат с нея, ама терите тук. Карам малко. Ей така. Чайче. Майко. Не води сега. Ми казаха здрасти. Аз викам здрасти. И викат на цигански. Сома гяза. Здрасти. Здрасти. Караме се тук колелото. Е, така и не деца си поиграват. Да внимавате. Карам. Ей така. Карам, пак ми викат сокер. Ей така. Отгоре се качваме. Някъде да блъснат. Иначе ето ма. Слизаме. Така. Караме се. Коли има разминат. Сега става страшно. Чайна не сам. Да, ще отидем малко нататък към аптеката. Ето към деца. Караме си. Спокойно образи. И така. Да, малко да повлечем скоростта. Иначе, колелото се караме. Добре, супер. Само спирачки няма. Ако излезе някой. Така вижте какво става тук трилата. Пък не мога да играем и матч. Ами, иначе, е така. Не знам къде да кантара. Защото съм сам и съм хванал телефона за едната ръка. Ясно това. И не мога. Боже, тук какво става? Мисля, че и тук трябва да дойдем. Малко. Някой път с хора, бе. Защото ако има други хора вътре, ще е малко опасно. Че ръце да го духат. Така, караме се. Колелото, what the fuck? Сега да се бръсна. Не отдавна не съм го карал. Днеска съм го румин. Бати майката. Съм го направил с едната дума. Долу горе. Само изчака спирачките да ги направим. Иначе рампата си е оригинална. Пътя.
Ами, ганни пътеща. Една малка разходка. Ето я покараме. Малко. Леко това горе. Покарваме. Аптеката. Можете да видите. Е затворена, защото вече е на години. И така. Караме. Както гледате, не правиме вели. А други хора правят много вели. Но искрено ви казвам, моля ви се не правете. Защото ще стане много гадно. Тук най-гадните ужасни дупки. Ще покараме тук. До сега сме карали някъде към 6 км, 7. Ще покараме 15 км, 15-20 км. С почивки, с кратки, ще отидем някъде, където е красиво. На някакъв Балкан някой път, в някой клип. Там има едни дечица. Обаче сега няма да ги дъша. Директно ще отидем при тях. Такива кола. Минаваме. Всичко е наред. Караме тук на кръгото. Където е в най-дясно ще съм. Колкото мога най-дясно ще съм вижда. Отиваме по сега при тях. Така. Тук пешеходна пътека. Яко е. Тук има една малка деца. Са много малки. Кой става, брат? Снимана! За YouTube е. Той се така кай тръм камера. Моля? Какво ти дечка сложи тук? Това е една кърпа така. Обража, маняк. Его, брат. Караме. Караме. Ами някой път може да се събере. Какво е това, бе? Брат, ако можеш да ме снимаш, нататък да кантарам малко. Ей, тук. Ей. Чакай, че. Ей, тук някъде. Ще поскачам. Какво? Какво чупи тя? Оня малко ти чупят нещо. Я подръж. Какво чупи тя? Така е, какво чупи тя? Това дърво ли е? Това дърво ли е? Кой ще качи да го държи? Йордане, кажа. Аз... Дръж го ти каза! Искаш ли да караме? Ама като идва до вечера баща ми ще взимам тротинетката, ти ще караш. Добре, става, бе. Мангеска? Става, бе. Не, искаш? Да, бе. Аз снимай, добре? Абонирайте за канала и ще ви покажем един трик. Да. Гледайте какво правят малките. Леко само да не му удариш хаха. Браво, бе, машинки. Какво да направят? Това е най-добра си. Леко! Това малкия луд. Спрете. Спрете, Спрете. Не, Киро. Киро, спрете я.
Брат, аз уча карате, не знаете ли? И аз уча джудо, ама спрете. Спрете. Бе, брат, аз уча карате. Спрете. Вече. Уча карате! Кунг-фу! Сега ще науча на селски бой. Не, чакай. Оле, брат. Искаш ли да стане нещо лошо? Искаш ли да Нема стане не колелото, остави колелото, бе. Деда, покате, аз уча карате. Я ли си български бой? Няма. Еле, това малкия ще го прибия. Ти ме виж, аз не може да уча карате. Просто чао. може хората. Ами, чао. Не, те ще се прибият. Хай, качаме се на тротуара. Отиваме да покараме. Те малките от тук взимаха дърветата си. Оле, майко, откъде се качи. Ами, така, почваме. Чакай да поседнем на едно хубаво място. Ами, така, покараме. Стар танк. Обаче не може да се... Ще седнем тук някъде. Оставаме си мога да е тук. Така. Сега е перфектният момент да се абонирате за канала. Какъв мерджан идва. Чакай.